Соборно послание на Юда. Юда, слуга Исус Христов, а брат Яковов, до призваните възлюбени от Бога Отца и пазени в Христа Исуса, милост, мир и любов да ви се умножават. Възлюбени, като показвах всяко усърдие да ви пиша за нашето общо спасение, счетох за нужно да ви пиша и да ви увещая да се подвизавате за вярата, която веднъж завинаги бе предадена на светиите. Защото са се вмъкнали някои човеци, които отдавна са били посочени, че подлежат на това осъждение, нечестивци, които обръщат благодатта на нашия Господ в похотливост и се отричат от единствения владетел и Господ наш Исус Христос. А искам да ви напомня, тъй като сте узнали вече всичко това, че Господ, като избави веднъж своя народ от египетската земя, после погуби ония, които не повярваха, и че ангели, които не опазиха своето достоинство, но напуснаха собственото си жилище, той ги държи под мрак във вечни връзки за съда на Великия ден. Както и Содом, Гомор и околните им градове, които подобно на тях се предадоха на блудство и изпадваха в противоестествени пороци, са поставени за пример като носят наказанието на вечният огън. При все това, по същия начин и тия с бълнуванията си оскверняват плътта, презират властта и хулят славните същества. Но архангел Михаил, когато в борба с дявола се препираше за Моисеевото тяло, не смея да произнесе против него хулителна присъда, но рече: Господ да те смъмри! Тия обаче хулят всичко, което не знаят, а което знаят естествено, както животните без разум в това развръщават себе си. Горко им, защото ходят по Каиновия път, заради печалба се впускат в Валаамовата заблуда и погиват в Кореевото упорство. Тия са подводни скали, когато пируват с вас в дружелюбните ви гущавки и без страх напасват себе си, безводни облаци, носени от ветровете, есенни дървета, безплодни, дваш умрели, изкоренени, свирепи морски вълни, които изпущат като пяна своите безсрамни дела, скитащи звезди, за които се пази мрачна тъмнина до века. За тях пророкува и Енох, седмият от Адама, като рече: Ето, Господ иде с десетки хиляди свои светии, да извърши съдба над всички и да обяви за виновни всичките нечестивци за всичките нечестиви дела, които в нечестие са сторили, и за всичките жестоки думи, които нечестивите грешници са говорили против него. Тия са роптали, оплаквачи, които ходят по страстите си и устата им говорят надуто, и заради печалба ласкаят човеците. Но вие, възлюблени, помнете думите, изговорени по-напред от апостолите на нашия Господ Исус Христос, как ви казваха: в последно време ще има присмивачи, които ще ходят по своите нечестиви страсти. Тия са, които правят разцепления, плътски, които нямат духа. А вие, възлюблени, като назидавате себе си във вашата пресвята вяра и се молите на Святия Дух, пазете себе си в Божията любов, ожидайки милостта на нашия Господ Исус Христос за вечен живот. И към едни, които са в съмнение, бивайте милостиви, други спасявайте, като ги изтръгвате из огъня, а към други показвайте милост със страх, като се гносите даже и от осквернената от плътта дреха. А на онзи, който може да ви пази от препъване и да ви постави непорочни в радост пред своята слава, на единствения Бог, наш Спасител, чрез Исуса Христа, нашия Господ, да бъде слава и величие и през всичките векове, и сега, и до всичките векове. Амин.